Те са там отзад, тата. Вижте рибка. Това е писията. Мама, ела да видиш една писия. Вижте да си горе от тях. Сега? От тази. Ето, виж тата. Виж ли там къде плува? Да, Тя прилича на пясъка. да. Виждаш ли къде? Как се е смесила с пясък? Да. Вижте тази коля. Това е земя. Не, Това е змиорката. не виждам. Не Не виждам. Ето, мамо, тя е огромна. В дъното е там. И е много голяма. Чакай да се види. Чакай. Ето, видя ли? Да. Къде е рибата? Това тата е звездоброец. Но къде е рибата? Ами той се е скрил някъде, тата е в дупките. О, добре, сега. Ето тук, виж катенца, котенурки. Живи котенурки. Да. Те са нинджи. О, виж. А това са рачетата. Рачета. Виж как са се обърнали, че е топло и се печат.